спрете да докосвате уреда. Благодаря. Ще ви задаваме още въпроси, ако спрете да докосвате уреда. Ако желаете. Ако желаете, естествено. Крис. Това май не трябва да е... Крис. Това не трябва да е така, в принцип. Крис. Крис. Ами, не знам какво да ти кажа тук по принцип. Добре. Светна до 10. Ти си експерта. Криска светна до 10. Не се шегувам. Видях го. Пак светна до 10. Ага. Сигурен съм, че го видях. Този по принцип, нека да ви обясня и на вас, за тези, които не знаят така нататък. Този уред засича главно електромагнитно поле. Този уред засича и радиационно поле, също така засича и електромагнитно поле. Аз сянката на ръката ми как ще се вижда. Оп. Само да покажа, че не е от часовника ми. В момента ръката ми е плътна до това. Уредите не светват. Това не беше от мене. Тук ти се подиграха, брат. Гаврат с тебе. Тук беше вече. Може ли спрете да докосвате уреда, защото имам един въпрос за вас? Гаден въпрос ли? Не. Добре. Конкретизирай кой е уред, защото са двата. Да. Играйте с двата. Моля спрете да докосвате този уред. Моля. Това беше мишка. Къде? Ето по-дълго. Аз чух, че ще моля нещо. Да, аз ги гледам му от одеве около мене, ще кукат. Крис. Това държеше оранжево точно докато не се обърна. Я се обърни пак. Не, задръж. Обърни се и задръж. Да. Чай, аз да се обърна. Я прави без камерата. Без да завъртя камерата. Да, завърти камерата. Зелено. Двата уреда в момента не светят. Има ли нещо, което не иска да сме тук в момента? Това ме звучи на доста категорично, да. Да, то е ясно. Можете ли да светнете и двата уреда, както направихте преди малко? Все пак безпокоихме ги. Да. Вече е време. Добре, че не дойдохме в 3 часа. О, да. Това знам какво имаш предвид. В момента ние в безопасност ли сме? До някъде да светнат уреда. 6. Ако да, светнете двата уреда. Или един от тях. Според мен просто не искат да ти отговорят. Добре. Или не сме в безопасност. Добре, желаете ли да разговаряте с мен? Ако е така, светнете един от уредите, моля. Добре. Трябва да се разменим. Явно ми хареса точно да задава. Най-вероятно. Така, ако обичате, бихте ли спрели да докосвате който иде от двата уреда? За да може да разговаряме спокойно. Пити ги дали искаш да останеш насаме? Чакай. Желаете ли да останем насаме аз с вас, докато те излязат отвън? Добре, ще задам по друг начин въпроса. Желаете ли да останем насаме? Това предполагам, че трябва да го приема за не. Добре. Тук ли сте все още? Ако сте тук се... Така? Почна да му боли главата. Оп. В момента, в който му казах светна, между другото. Да. Тук сме на 2,5. Малено се чуя. Да, и то да е боя.
Така. Ако обичате, спрете да докосвате уреда, моля. И мен. Да, и евентуално и него, защото той е наистина И му е комфортно. Да. Ако някой от вас добронамерен го докосва, моля да светне този уред до оранжево. Ще ви дам известно време за отговора. Ако някой добронамерен... Да. Мисля, че конкретно оранжево света. До оранжево, да кажеш добре. Да, но все пак не иска да го свети. Опитвам. Да. Светнете един уред, може би до края или до където решите, ако желаете да ви... Светнете този уред до край, ако решите да ви оставим. Не се зададе въпроса под хората. Да. Светнете този уред до оранжево, ако желаете да ви оставим на спокойствие. Много почна много лековато, човек. Болката се мести. Ти изглеждаш и зле. Вие ли го правите това нещо с Ачо? Спря да отговаря на този уред. Оп. Добре. Този, който го прави това нещо на Ангел, добронамерен ли е? Ако да, светнете този уред до оранжево. Почти инстант беше, ама... Мислиш си, че това е показателен отговор? Аз мисля, че това е много показателен отговор. Чакай. Можете ли да му помогнете? Let's go. Добре. И двата? Ами... И другия да мига? Задния, ако мига, е много добро. Ако задния се активира, EMF е много висок. За кратко беше. Той спайкна до 10 бе, човек. Аз това го видях. Това мисля, че го има и заснето даже. И аз го имам заснето, и ти го имаш заснето. Що аз си въртя главата, обаче камерата ми е статична. Да. Теоретично, доколкото разбрах, могат да ти помогнат. Да. Аз имам въпрос. Добре, нека ела да се разменим. Само да не стъпвам тук. Да, ставите няколко да има. Да. Я един малко нататък. Да, и малко пространство да си. Малко пространство да има той с вас. Може в момента да разговаряте преспокойно с него. Ако този, който причинява това нещо на Ангел в момента, моля го да спре. Защото ние идваме с добро, а не с лошо. Желаете ли да си тръгнем от тук и да ви оставим? Дори не си зададох въпроса, човек. Мисля, че вече иска да си ходи. Добре, ако искате да си отидем, светнете докъдето може да. Ние сме тук от 40 минути и мисля, че вече почват да им отслабват Точките. силите. Благодарим ви много за отделеното време. Както дойдохме с добри намерения, с такива намерения си тръгваме. Не позволяваме на нищо, което е тук, да ни следва в нас, към нас, по домовете ни и където и да сме. Това мисля, че е съгласен. Благодарим за разбирането. Така, вече нека да изключиме уредите един по един. Да. Уредите... Сега, ако беше светло, ще да крие палтне да бягам.
ако сега сетне както е изключен уреда, вярваш ли ми, че аз от тука... Ще хвърлиш уреда. Вярваш ли ми, че сигурно за половин час стигна до София? Така, няма да спирам камерата, ако се случи нещо на излизане. Така, светвам уреда, чакаме да зареди. Просто да спре до колата да изпуша да тигара. Да. Така. Мисля, че съм много зле човек. То ти личи. Да. Ти стана. Ако искаш ходи напред. Много ми... Добре, човек. Бог да ви прости и хубава вечер ви желая. Довиждане. Довиждане. Ако може да докоснете уреда за довиждане. Повече не мисля, че ще ви безпокоим. Добре, благодаря ви. Хубава вечер. Изчакайте. Леле, майко. Или на мен ми се привидя, или там в много в дъното, точно на ръба нещо направи. И си тръгна. Не знам. Аз не видях. Никаква идея. И внимавайте с тази нощ, че както се лича по гумите, са да ходни в... Мисля да си съблека и горницата и тениската да ме огледат. Аз сега ще запаля колата да загрява. Да може да влезем на топ. Човек, на мен това ми беше повече от достатъчно доказателство. Май да. Мисъл, винаги съм вярвал в тия работи. Абсолютно винаги съм бил хипер позитивен, че тия работи съществуват, че го има, че това не е нещо, което ние си втълпяваме, че съществува. Аз ти какато. И с ред причини при това. Това е много хубаво. И факта, че това беше нещо, което имах правото да изпитам и да усетя днес. Това е слуката. Нещо, което ще... Ела насам. Защото аз... Да? Чай ще минам насам просто. Това ще е нещо, което със сигурност ще помня и ще мога да разкажа. Но е толкова емоционално натоварващо да усещаш тази тежест и скръб, която се носи на тия места. По принцип, има стари български вярвания и като цяло вярвания на хората, че не е хубаво да ходиш на гробища вечер. Защото тогава ти си уязвим, теб не те пази светлината. И съответно това, което ние направихме, ние не сме професионалисти, ние сме хора, които просто им е изключително интересно цялата тази тематика. Маля, между другото, може да виж как ми бликна лицето в момента. Да. Мисъл, в сравнение с преди Половина един час. 5 минути човек. И в началото на клипа и сега разликата към лицевото ми изражение ще е 1001. Но като first hand experience това нещо е вау. Смисъл, Добре дошъл в моя свят. да. Аз имам желание просто да изпуша една цигара в момента и да се успокоя малко. Аз ще запаля. Аз искам просто в момента да се видя на неговите кадри, наистина ли изглеждам толкова мъртъв, колкото ми казаха. Си баязли. Ти си баязле, наистина. Да. Продължавайте същия дух. Надяваме се контента да е бил интересен. Извинявам се, ако съм задал изключително малумни въпроси. Да, просто в интерес на истината буквално дойдохме супер неподготвени.